Чуйте това, което говори днес Библията, която е диктувана и написана чрез Святия Дух от пророците на Господа и неговите последователи. Лука 12 глава 2 стих. Няма нищо покрито, което не ще се узнае, и тайно, което не ще се разкрие. Затова каквото сте говорили в тъмно, ще се чуе на светло, и каквото сте казали на ухо във вътрешните си стаи, ще се провъзгласи от покрива. Откровение 21 глава 8 стих. А колкото за страхливите, невярващите, мръсните, убийците, блудниците, чародейците, идолопоклонниците и всички лъжци, тяхната участ ще бъде в езерото, което ще гори с огън и сяра. Това е втората смърт. И Ефесяни 5 глава 11 стих. И не участвайте в безплодните дела на тъмнината, а по-добре ги изобличавайте. Чухте всичко това, което говори Бог. Това не го казвам аз и не си го измислям. Вижте, такива хора, които се страхуват и се крият, те са страхливци, те са лъжци, те са идолопоклонници, те са всички онези, които ще бъдат хвърлени в огненото езеро. Вече не знам колко време стана, този човек го разобличавам публично, но има много доста души, които вярват на лъжата, защото така им е по-сгодно, защото така им е по-удобно, защото така искат да живеят изпълнени с лъжа, пребивавайки в лъжата. На добър път пожелавам на всички, онези, които се запътихте заедно с него към огненото езеро, където огънят не угасва и червият не умира. Този човек, преди 2 дена го помолих да направим лайв заедно с него, за да се разкрие онази тайна, която има помежду нас двамата. Защото не е добре да се говори празни приказки, да се правят измислици, притурки и така нататък. Всичко онова, което Методи Стоянов говори, е пълна лъжа, но неговата участ, неговата съдба е начертана. Там, огненото езеро, ако той продължава и не се осъзнае и не се покае. Вижте какво ще ви кажа, приятели. Има такива хора, които са служители на непокорния, са служители на нечестивия, на Сатана. Знаете ли, той беше единствен в Божието царство, който осеняваше Божият престол. Той беше един от най-добрите. Той беше хвалителят. Той беше онзи изкусител, който изкуши 1/3 от ангелите, които Бог свали на земята. Днес едно олицетворение има пред вас. В плът и кръв. Всеки път го виждате, но отхвърляте истината и приемате лъжата. Приемате неговите лъжи, приемате неговите думи, това, което той ви говори, и отхвърляте Божието. Но знаете ли, Бог не е натрапник, Бог не е нахален. Той на никому няма нищо да вложи в сърцето на сила. Този човек, ако беше истинен, праведен, ако беше един истински поклонник и държеше на Бог, за да се не похули името на Бога, той щеше пръв да изяви желание. Нямаше да чака мен, аз да изявя желание, за да направим този лайф. Питам ви днес, от какво този човек
се крие, щом е толкова добър, щом е истински поклонник на Господа, щом е хвалител истински на Бога? Защо вчера, когато направи лайв, не ме отблокира и не ме покани заедно с него да говорим пред целият народ? Защо се скри тази мижитурка и продължава да бълва лъжи? Защото е син на лъжеца. Той няма нищо общо с бащата на истината. Той е син на лъжеца, дявола. Продължавайте да го следвате. Отново ви казвам, пожелавам ви добър път с него към ада, където огънят там гори с сяра, където никога огънят не угасва и червеят не умира. Продължавайте да го следвате. Та той за вас е пътят и истината. Само че ще ви кажа нещо друго. Този е лъжец и измамник. Словото не говори за него, че той е пътят и истината. Но сам Бог Исус Христос, Божият син, е казал: аз съм пътят и истината и живота. Тос ли ви начертава живота? Тос ли ви дава глътката въздух да дишате, че толкова много го закриляте, че толкова много го защитавате? Да, такива се вие намирате, защото тенджерата, докато не мери своя капак, той няма да заври. Това сте вие. Продължавайте да го следвате. По пътен вятър ви желая.